Добър ден, какво ви доведе в България? Good afternoon. Паркинга за 10 000 автомобила и 500 автобуса. За охраната на Рожен се грижат около 300 полицаи и пожарникари. Уважаеми дами и господа, предадохме пряко от Роженските поляни откриването на Общобългарския събор Рожен 2000 под патронажа на президента Петър Стоянов. За всички събития тук ще бъдете информирани в новинарските емисии на канал 1. Скъпи приятели, Министерството на транспорта и съобщенията пуска в употреба една илюстрована пощенска карта с отпечатан таксов знак с българския държавен герб, посветена на Общобългарския събор Рожен 2000 и илюстрован плик с отпечатан стандартен таксов знак, посветен на Националния фолклорен събор Рожен 2000. Пощенските издания ще се пуснат днес 26-ти от 11 часа във временната пощенска станция, организирана на територията на събора, до информационния център. Валидирането ще се извърши от господин Антоний Славински, министър на транспорта и съобщенията. А сега, тук на сцената ще видим самодеен колектив при читалище Васил Левски, село Победа, област Ямболска. Ще пресъздаваме